Здравейте на всички, аз съм Ноа Тенкс. Добре дошли в четвъртия епизод на Амнезия Рибърт. Продължава нашето приключение след тези телепортации в рамките на предния епизод. Паднахме някъде тук долу, да видим какво се случва от тук нататък машини. Благодаря изключително много на всеки един от вас. Мале, реших, че падам. Който е тук. И е част от моята поредичка. Аз много се предснявам, че ние ще родиме тук в рамките на този епизод. Специални поздрави и на Лупеч, и на всички вас машинки. Благодаря много, че сте тук. И на стримчето. Тук откъде минаваме, брат? Такова мое. Значи трябва да ви призная, звуците са ги направили много, много добре на тия камъняци. Чай, че тук извадих всички оръжия. Уши. Бат, тук много се представям, че нещо ще изкочи от някъде. Какво стъпва? Някакви хлебарки. Подай глечките там, другарю, приятелю. Добре. Потъм в атмосферата. Изгасайте това нещо. Това тук не ви ли изглежда, сякаш нещо трябва да му направим? Добре. Чакай, още няма слизам долу. Чакай, видя тук какво става. Тук в китайската ваза на баба ти Елена нещо да се крие. Опа! А, от тук ще видим нещо, може би. А, някаква стълба! Окей. Добре, може би по някакъв начин ще стигна до там, аз се заклещих малко. Натам предполагам няма нищо. Затова слизаме надолу, брат. Оф, никой не е добре, когато слизаш надолу в някаква страшна игра. Особено когато си някаква бременна жена. Що? Какво стана? Оу, шит. Сигурни ли сме, че искаме на там да отидем? Помощ! Мале. Зели ли сте гъщуна? А! Тук има някакъв рифт. Я чакай. О, тук ще правим схема някаква. Имаме няколко клечки. Чакай, тук може ли да запалим нещо? Не. Добре, чакай. Тук е някакъв dead end. Не им чуш, че преминавайки през тия рифтове някакси... не остаряваме, ми се едно минава някакво време. Баш май си остаряваме, маняк. Тук пък има някакво такова. Вади клечките. Я чай да видим тук. Топа тук няма, добре. Тук изглеждаш сякаш място, което можеше да минем, но всъщност не. Къде сме пак, бе, братя мой? Тук ще ни издух някакъв вятър. Чакай да видя само тук дали няма някакъв... Нещо скрито. Май няма.
Чакай. Мацка, не знам. Нямам представа, разбираш ли ме? Какво става? Къде е лампата? Трябва да се махам от тук ли? Брат, какво стана, бе? Чакай, бе. Оф, чайте, че много се напрегнах. И бебето не му е добре. Чай да го видим. Еми, ще раждаме, какво? Какво мога да направим, мацка? А! Това не е ли? Това, което си виждаш само малко, ме притесня. Тая вода тук. Мале, тя е някаква мъгла. Мале. И някакви хора ми говорят тук. Я да видим. Уоу. Преминаваме през някакви места, маляци. И малко ме притесняват тия врати. Май си справо. Бягай. Това от амнезия. От предната амнезия. Айде. Къде отиваме? Тук? Имаме ли друг избор? Идва ли? Идва. Пускай лампите. Брат, аз не там вече къде отидохме, бе. Ай, стига, бе. Малко по-спокойно, бе. Какво? Кое ме удря, бе? Бягат тук, бе. Бягат тук, бе. Давай резко, мацка. С най-тясното да се забиеме. Оу, шейн. Лупеч, моля ти се, брат. Подай ми гащи. Бутай тук тия неща, бе. О, избягай, излизам от тук. Лупеч, мерси машина. Абе, бате, какво става, бе? Кефиме как са взели много добри елементи и от амнезията, и от Сома обаче. От по-добрите им игри. Защото втората амнезия реално не беше толкова добра. Тя беше разработена с помощта на едно друго студио. Но тук нещата са някакви супер откачени, братле. Fugitive. Значи, аз до сега си мислех, че... О, бебето. Чакай. Too many dog callers. Аз си мислех, че там ще си избереме някаква пътечка. Какво е това място, бе, бате? Що сме клекнали? А, не сме клекнали, просто това е някакво много голямо. Ей, какви сте неща на тавана? Що сме толкова ниски, бе, бате? Това е за някакви много големи създания. Това си го въртиме като... Ярябица. Явно трябва тук някъде по средата да го слагаме. Защото виждате ли? Какво е това? О, тук пак ще правим някаква схема. О, ние може би така сме се телепортирали. I know it's crazy, but can we get it working? То може би така цялата игра така се е случила. Да, защото... Прибирай го това. Защото сещате ли се, че ние не си спомняме как всичко започна от начало? Това
Това може би вече се е случило веднъж. Добре, чакайте сега. Тук ние дойдохме от там, нали? Видиме тук какво става. Някакви палатки, братле. Чедърче. Писмо. Нещо ме интересува. Да, да, да. Това 100% е телепортант. Добре. Оп, опа. Как сме с това? Идеално, там имаме някаква вратица. Ще да разгледаме хубаво всичко тук. Оо! Тук имаме някакво тъмно място, на което можем да отидем. Тук не мога да отидем никъде. Опа! Тук май не ми се иска да отиваме. Ще има някакви кървави следима някак. О, тук ни трябва ток. Ние нямаме такова генераторче. Добре, значи от някъде трябва да намерим генераторче. Добре, айде отидем в една дупка тогава. Това са ни вариантите, нали? Там не можем да се качим. Тук нещо свети отзад. Всичките ли палатки разгледахме? Фейтайм сме. Може тук да има 200 лева. Да, това е... В една стая е такъв като онова нещо, което, с което телепортирахме, само че в някакви големи размери. Тук, брат, е много тъмно. Кой е това? Какви сте звуци? Знам, а тук сме дедент. Тук нещо да взем? Не. Ами добре, какво значи тук ни е? Тук дедент ли ни? Бебе? Добре ли си? How did we get to this, huh? And how did you grow so fast? I hope you're all right. Всички се надяваме. Добре. Това беше една от посоките обаче, по които можем да тръгнем. Дайте да видим други посоки. Тук какво има? О! Тук има път някакъв. А пътя е усеян с клечки. Тук имаме някаква друга. Някаква друга врата. Бате, доста ми е съмнително тук всичко, което се случва. Някакви извънземни, някакви телепортации. Аж от някъде. И това ме бат. Тук нали няма се появят някакви свинариуми? Уоу, какво е това ме бат? Какво си записа, бе? Чакайте, помните ли
Не. Какво става тук, бе? Ей, Crazy Cat! Привет, машинка! Благодаря вече за 3 месеца подкрепа. Живи и здрави, всичко най-най, мерси много. Това са уния малките. Тоест, тия трябва да ги завъртиме по някакъв начин. Усещате ли? Diagram on wall map layliness. Обаче как? О. А. Тата. А. Yasmin? Yes. Yes, hello. I'm here and here. I'm trapped. I'm in a tomb. You need to take care. I told you. Doctor? Oh, damn. Well, I suppose at least they can't be far. Oh, they might as well be on the moon. Unless we can get out of here. Чакай се. Тук има някакви вратки. Които въртки... О, вижте, там има дупка някаква. Чакай са. Тие двете можем да ги въртим само. А, не, тук има и за третото. А то забелязвате ли, че има... Вижте, те описват някакви... Фу. А, обаче сега това... Това средното като че ли не е окей. Добре, чакайте да разгледаме. Да видим дали нещо друго може да ни подскаже. Кое как да насочиме. Аха, ние това го видяхме вече от една дупка. Добре. Тук. Тук нищо не мога да направим. Тук виждам някакъв кибрит. Мерси. И бележка. Perhaps there was once a real person called Tin Hinnan, a leader of her people. If so, she is likely buried in the Tuareg tomb far above us. There are other much older stories that have been conflated with hers. Legends of the Grey Lady, a goddess who walks the deserts, legends of healer, legends of empress. Много легенди бе, бате, тук. А легендата за господин Гащи, къде е? Какво става? Бебето ли е нещо? Спокойно, спокойно. Добре, тук нищо не ми подсказва. Как да ги наредят тези? Така, пролили ли сме? Отново не се вързва. То няма чак толкова много. Варианти. Според мен идеята е да го нагласиме тук и после да го нагласиме там. Оп! Оп! Е, това не е играта. Добре, сега. Тия трябва да се същите тук. Виждате ли ги някъде същите? Или чайте да натиснем това? Не, значи да трябва. Първото е такова. Тук имаме такова, бомбонче, не. Оп-оп. Не. А всъщност по-скоро трябва да видим две такива къде имаме. Това ще ни е по... Оп, ето го. А, не. Тук имаме две такива, но това най-лявото не е такова. А, обаче... Аха! Ето го. Това е така. Чакай. Чакай, върни се.
Хоп. Хоп. Не, надолу. Е, това трябва да ни е играта. Какво стана? Оооо, шит! Направихме някакъв свинариум тука. А добре, да се върнем на другото място. Оооо. Бебе имаме обаче. Чакайте. Бебе, плиз. Мачка, виж сега. Ти си с бебето, аз съм тука и No Thanks Army е тук. Така че повярвай ми, ти изобщо не си сама. Искам да си сигурна, че ти сама не си. Така... Защо не го е кръстила Армани и всичко е наред? Шляп, шляп. Not far now, we'll soon be home. Не го виждам аз точно, така ме щом си рекла. Тинкерър. Добре, сега направихме онова, не? Уооо! Уля-ля-ля! Ооо! И предполагам сега тия трябва... Чакай, бебе! Тия трябва да ги наместиме, за да се превърне това като нещо като в лупа. Виждате ли? Да, добре, а от коя врътка се контролираше това? О, ще ги пръснаме. Това ли не е играта? Слава ме сферата, примерно тук. Някакъв вятър! Какво става тук, бе? Някакъв вятър ме духна, Димитър Вит, моля ти се, дръж ме! Приятелю! Шит! Не, нещо е still wrong here. А, о! Имаме един щупен... Да, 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 знаеме какво трябва да направим, не се притесняйте. Отиваме на това място, където... А, благодаря много на Димитър Вит, между другото, който подари съп на Broken. Отиваме и тук сега и слагаме този генератор. Единия. За може да отворим тази врата и вътре да намерим дял ти Иван. Искаме ли да отворим тази врата? Не, не искаме да отворим тази врата, братле, защото тук има някакви кървища. Оши! И някакви плачещи бебета. О, шин. Пали. Тук ще бъдисваме ли? Майко. Поста тука, бе, маняци! We cannot reach the device. Attempts to break the metal have failed. It is... as it is of the same strange composition as the laden jars. Mm-hmm.
О, тук още по-тежки схеми ще забъркваме, ми се струва. Я да видя. Това взима някакви енергии. Спомени, айде. Извънземни спомени. Under the sign of the seven on the third rise at the second calling, I, Karangi, make this record. The harvesters have adapted to the refinements to the hunting ground. Over the last 10 rises, I mark a full yield of 17 cells, which is an improvement of 4 cells over the previous cycle. Mareku suggests that the new transfiguration batch may be a contributor. I advise a cycle with prior harvester stock to eliminate uncertainty. So recorded in her name eternal. Бекграунд беше доста притеснителен. Уоу. Вижте каква красота има тук. Добре, за мое щастие, въпреки че някакви странни скърцания се чуват, е доста... е доста светло тук, което много ме радва. Брат. Брат. Тук нещо излезнало от... Тук това може ли да го бутнем с нещо? Клещих се. То с това бебе, бате. Оу, шит. Кво става, бро, чачи? Алекс Стърлинг. О, Год. О, Год, не. I'm so sorry. Go. Follow her. Save Hank. I'm going after Richard. Best of luck, Тарзан. Така, аз като имам нужда от подкрепа, споменавам Маринката. Какво става тука, бе, маняци? Какво има тука, бе? Освен кибрит. Това ми изглежда като някакво средство за мъчение тук. Чай да видя бебето. Друго си е си погаля малко корема. Алекс, дарлинг. Да видим. Under the sign of... When I first saw them, sitting beneath the trees in the hotel garden. We have identified in the fault and rest layout the hunting. It was in every look they shared. Но ми хареса как не е, нали, на следващия ден, ами е на следващия... Тук звука не беше никак добре. На следващия изгрев, така ги класифицират. И тия стрелкички, бате. И аз си запаля с някакви клечки. И без това имам хиляди клечки. И какво? Уу! Само мен ли ме пред... Оу, и друго се затваря, маняк. Тоест, няма връщане назад. Оу, шит. Оу, шит. Това е някакъв лабиринт. Нещо върви след мене, маняци, насирам се! Брат, какво става? Fuck sake. Как да избягам?
Какъв е този? Да го убием. Това ме знае от някъде. Да не сме цъкали StarCraft заедно. Шит. Некви изроди ме знаят на всичкото отгоре, братле. Чакай, бе. Как си тръгнал от тук тогава? Аха! Той не усеща, като стъпим на това. Ще ме пребива ли? Добре, бе. Изчезва. Охо-хо. Добре, бе. Ще го рефилнем, спокойно. Брат, но си грозен. Ще ме фане за задния двор, маняк. Не знам къде отиваме, но отиваме. Пусти. Охо, минахме. Добре, бе, обикновено той откъдето идва там трябва да отиваме и ние, бе. Но не в конкретния случай, явно. Къде? Омергантус! Така да е трябвало да стане. И тук сме до този фенер, до който умряхме. Шит. Не сме до този фенер, маняци, нямам представа къде сме. Здравейте, гъри!
wait for you. I can wait. How much time do you have? То ме знаеше, братле. То ме знаеше, маляци. Кажи ми, че тази врата се затваря тук. Чакай, бебето. Дед Тинкос Лион. He always said he brought him good luck. I think you've done pretty well for me so far, eh? You're, Anastasi, right? I'm Leon Defries. I'm planning this big future. Desi. And this is Salim, my husband. Right. I see. Че на Тома някакво му се е случило? Що е толкова тегаво? Това на какво приличаше? Я да видиме. Извънземни спомени. Over time, the energy levels must fall, but how long will it take? What has happened on the other side? Why do they not answer me? Така. Тук имаме вратичка. И какво е това? Камера. Добре, я да видим тук къде е това. Малко ме притеснява тоя маняк да не дойде да се видим пак от него. Остана тук, бе. Нищо. Добре. Оу, шит. Тук ще плуваме в някаква кръв ли, бе? Все едно тия са паднали отгоре. Има някакви символи. Очи. Леле, брат, влизаме ли тук? Тук моля да минем отдолу. Явно можем. Това някакви стълби ли са? Явно са някакви стълби. Някаква шахтичка. Много добре. Добре. Цик. Така. Не трябваше да скочим на толкова високо. Извинявай, мацка. Верно, че не имаме бебе все пак. Не трябва да подскачам тук като някакво яренце. What? Hello. Ха-ха. Добре, минали сме от другата страна на свинариума. Сега сме в тази стая. Мега сцепеното. Така. What the hell is it? It's making my teeth ache. Сърбят я, болят я зъбите. Добре. Не знам какво правим тук. Ричард. Кой е то Ричард, бе? Тук има някакви свинари. А, какво е това? О!
Ясно. Трябва ни източник на енергия. Добре. Много е важно да знаем какво търсим. Нали знаете? Защото какво беше? Човек като не знае къде отива, ще стигне някъде другаде. Ние поне знаем какво търсим. А, изглежда, че там май трябва да направим нещо подобно. Ще кажа да оставим за другия епизод. Ами дайте да разгледаме още малко. Не. Мисля, че още е рано да го... Добре, да влизаме ли? Аре, отваря тази врата. Защо не може да се отвори тази врата, бе? Не знам къде отиваме, но си отварям някакви врати, бе. Тук има някакви куки. И някакви свинщини. Чакай, бебето. О, мага. Защо ригаме някакви шишове? Може би като извадим и трите. Нещо ще стане. Добре, дай да видим тук какво става. Добре, дай да разгледаме другите врати. Тво става тука? Пред вратата, маняци. Не! Няма никой тука! Заклещени сме. Всичко е наред, май. Дали? Къде е оня свинкстерион, бе? Той си гледа нещо. Може би това като го ръчкаме, тук и нещо ще става. Но готиното е... че тук мога да си заобикаляме, добре. Оня затваря вратата ли, бе, бе? Чакай, малко бебето. Затворя.
Как да го спася то? Защото им чу, че не го спасяваме. Колко време е? Ние все едно се превърнахме в чудовище. Сядаме на някакъв трон. Или не сядаме на трон. Какво е това? Брат, какво стана? My head. What happened? I feel so... so empty. What? Не знам, а тук като че ли... като че ли тук има ток? Я да видим. А, къде бяха шалтерчето? Тук. The container. It's full of life now. Richard's life. I should take this back upstairs. To the machine. Да, чай видим бебето. О, май гад. Той се едно живота му влезна в това и захрани машината. Не мисля, мацка. Всичко е наред. Това е доста притеснително. Що стана, бре, та на се? Някой гоблин? Аха, добре. А чакай също си. А другото? Аха, то си избираме. Добре. Пипай! Някаква ръка останала за мен екраната! Не ме пипай, ще имам мръс сърце! Леко! Къде сме, бе?
Добре, знаете ли какво аз мисля с края на този епизод тука? Защото те нещата направо загробяха маниакално. Томи крещи, ние сме в някаква преизподня, някакви извънземни, някакви хора, които сме виждали, които са откачили, някакви хора се превръщат в някакви неща. Ние не сме на себе си. Направо тази амнезия е някаква тотална смищина, маляци. Ако и вие смятате така, цъкнете по един лайк. Дизлайк, разбира се, ако не ви е харесал. И ще разберем какво става в следващия епизод на Амнезия Rebirth. Чао-чао от мен, машини, и всичко най-хубаво.